Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа как да инсталирате Android Market на вашия Prestigio Multipad таблет, което пък ще ви даде възможност да инсталирате множество полезни приложения, софтуер, като започнем с Skype, Google Maps, въобще всичко, което се намира на Android Market и може да бъде полезно за вас, ще намерите там. За целта е необходимо да работим с приложението AppSleep, което се намира на вашия десктоп или пък в менюто с предварително инсталирани приложения. Също така е необходимо да имаме задължителна връзка с интернет. Бъдете сигурни също така, че имате и достатъчно батерия, заряд в батерията на таблета си. Започваме с стартиране на AppSleep. Не ни трябва апдейт в момента. В търсачката въвеждаме текстът ArcTools. Надявам се, че се вижда добре. ArcTools. Търсим го. След като го намерим, естествено, го инсталираме. Самото време за даунлоуд трае доста кратко. Виждате, вече сме го изтеглили. Стартирането и инсталацията също отнемат броени секунди. След като попаднете в този екран, това, което трябва да направите, е да бъдете сигурни, че сте избрали първият Default Apps и Android Market бутон, след което изтегляте файловете. След като те са даунлоуднати, избирате бутона за инсталация. И след като инсталацията премине, системата ще ви помоли за рестартиране. Правим го. След като рестартираме таблета, влизаме в менюто с всички преинсталирани приложения и виждаме, че Android Market, по-скоро Market като обозначение, вече е наличен. От тук нататък е необходимо да регистрирате своето устройство и да го свържете с вашият Gmail акаунт. Всъщност, необходимо е просто да имате Gmail акаунт. Ако нямате, устройството ви пита дали да създадете. Ако имате, просто въвеждате вашият имейл, вашата парола. Вече сте свързали устройството си, както виждаме тук, с имейла. Просто довършваме това, което ни остава и, както виждате, имаме регистрация в Android Market. Благодарение на него ще можете да се здобиете с целият полезен софтуер, който можете да намерите на него, или пък софтуер за забавление. И така, нека покажем нещо, като например Skype инсталация. Ето подсказка. Виждате предложенията, които можем да използваме. В случая това е стандартното Android приложение на Skype. Отново изчакваме изтегляне.
След като видим надписа за успешно инсталиране на приложението, можем спокойно да влезем отново в менюто с нашите програми. В случая обаче влязохме в мултидесктоп варианта. Ето го Skype. И, както виждате, той само чака нашата информация, с която да се логнем. Така че всичко, което можете да намерите в Android Market, е на ваше разположение. Като включим Google Maps, Google Earth, приятни приложения за четене на книги, всичко, което можете да намерите на Android Market, платено или безплатно, е на ваше разположение. Успех и приятно забавление с вашия таблет!